Пепа. С Пепа съм голями. С Пепа сте голями? Да. Ама ело тук от тази страна, за да може да виждаме фигурките. Ело тук от тази страна. Така. Айде. Ето така. Това тук? Не. Виж. Добре, видях. Покажи само нататък да го сложи. Чекай да е. Толкова лесно кажи. Не е толкова лесно. Тук е. Кончето за очиско. Конче за очиско. Ето, баба. Това къде е? Тук? Не. Ето ви ковата отгоре. Това кон ли или магаре? Не, коне. Конче? Да. А това са Гошо и Пепа, така ли? Джордж и Пепа, бе. Джордж и Пепа. Джордж е Гошо. Ама не е густо. По петъчко е Гошо. То не се каза госо. Не е Гошо? Да. То се казва до само. Как? До се казва. До се. Джордж. Да. Ето виж. Това стои отгоре сено. Да мога да. А до него ви, баба ти. Ти пазиш баба, нали синче? Да. Ай на баба, хубавото момиченце. Това къде е, бе? Къде е така? Това тук. Да. Браво на Райчо.